Здравейте, за тези, които не ме познават, аз съм Иван Куков, програмист съм. Първо да питам, колко от вас са чували за IT SEO? Ами аз май да си сядам, очаквах да са доста по-малко. Ами, добре. Доста от хората, които не са чували, се сещат за това, нали, като им кажа IT SEO. Това е една идея, за която аз бях мислил от известно време. Декември месец миналата година имаше един конкурс, който беше някакви пичове от Facebook, някаква група, която беше как идея за това как да се възстанови или да се възроди българското село. Реших, че е време да я напиша на някъде, да я опиша идеята. Тя взе, че спечели конкурса. Интересно е, че спечели с резултат горе-долу 45-6 на 7, което като пропорция е 7 към 1, което е много популярно последно време. Явно, да. След което се оказа, че около Владо от InetLab в София и още други хора около него са събрали по същото време и са написали подобни неща, пак по същата тема, пак същата идея. Какво представлява идеята за тия малко от вас, които не са чували? Това е идеята, че всъщност основната причина да няма хора в малките населени места и градовете е, че всъщност за тях няма работа там. Те мигрират към по-големи места. Хубавото на нашата професия и на още няколко още професии като нашите, че не мога да работим отдалечено благодарение на интернет. Това предполага, че ние може да, не всички, но хора, които имат такова желание, да се преместят да живеят в някое село, което има достатъчно добро електрозахранване и интернет, което би им позволило да работят еднакво добре от това дали са там или са във Варна или в София, примерно. Което от своя страна би довело до това, че около тези хора ще се създаде среда, която е подходяща за други хора, които не са IT и не работят онлайн професии. Пример има различни, няма сега да ги давам. Направили сме един сайт, който е важно да кажа, там има доста информация за хората, които се интересуват. То е getdown.eu. В него има описано по-подробно каква е идеята, какви могат да бъдат плюсовете, минусите, естествено. Има голяма Facebook група, има тя лесно на мерката на пищайте сил в Google, почти сме я закръгли на 4096 фена. И общо взето, идеята е, че който му е интересно или има някакви идеи, или да не каже това някъде да стане, може да се обърне към мене, към Владо от InetLab, той ще ви свържа там с Софийската група, които се обединяват. Общо взето има две групи, които за сега се мъчим да го развием. Едната е тук във Варна. Другата е в София, има едно момче от Стара Загора, което каза, че също е заинтересован. Ако има хора, които са от Стара Загора и им е интересно, могат да ни пишат да ги свържим с тях. И общо взето това е. Просто исках да споделя с вас тази идея.